Ботев, Плодив, това са феновете на Куба. Ботев, Плодив, това са истинските легенди на Куба. Станали шампиони, взели купи, медали, играли, играли матча с най-големите отбори в Европа. Това е Ботев, Плодив. Много още, че чувам, че има нарицателно в, в Куба. Той тренира и той е играе като българин. В смисъл, той е работи като българин. В България имам наблюдения. Има страхотни деца. 7, 8, 9 години, където Господ наистина ги е докоснал по главата. Супер талантливи и оттам нататък не е тайна. В смисъл, да си кажем нещата всички го знаят в България. Общо взето, президентите на клубовете са посочени да станат президенти на Кубове. 99%. Много рядко ще дойде някой, който е фен на даден отбор, да стане президент и да почне да миле за Куба. Искам моят клуб да бъде тип семейен Куб. Родителите са приятели, децата са приятели, да растат в, в нормална среда, да растат в приятелска среда. За в не искаш да кажеш какво забота в Пожелавам успех. От сърце пожелавам Му успех. успех. От сърце положавам, стадиона почти се пълни, защото има какво да се види. Аз съм първият, който си купи абонамент на карта и ще ходя да го подкрепим от трибуните.